го знаете, ползвате ли пастърва, я дръжте като партизанка до края в хладилника. Фаде ли е рибата топлината, оставите ли я на слънце леко да се разкисне? О, не, в никакъв случай. Като казах риба, днес съм решил да ви предложа една уникално бърза, вкусна и лесна рецепта, с която може да зарадвате вас, вашето тяло, защото е здравословно, особено ако имате скара наблизко. Гениална рецепта, която всъщност е и темата на днешния ден. Риба на барбекю, пастърва с табуле и печен лук. Ето тази пастървичка, която виждате, е прекрасна. Около 300-350 грама, идеално за двама човека. По едно филе на човек. Как да я приготвям? Не, не я омазнявайте, не я солете предварително. Само взимам рибата и солта и отивам към барбекюто. Най-важното обаче е, че тази плоча може да я нагреете и на котлон, така че не е нужно да имате винаги барбекю до себе си. Пиризата следният. Слагате сол отдолу и рибата отгоре. Така тя в никакъв случай няма да залепне. Чепари. Слагаме тук, може да включите котлончето, ако мислите, че не е достатъчно загрята скарата. А ако не, просто я оставете. Залепване няма да има. И докато рибката, чакайте да си взема хубавия нож, и докато рибката се препича и стана хрускава, я направим това, което ще седи под нея, върху нея. Един сос, една прекрасна гарнитура. Много полезна. Изключително витаминозна, защото вътре има магданоз. Затова съм взел 2-3 хубави свежи връзки и ги наситнявам. При табулето, наистина, количеството на магданоза е драстично. Люточушчица, задължително, по-наситничко, лично аз ще сложа с семенцата, защото ще стане по-истинско нашето сосче. В този момент никаква сол не съм слагал, защото солта веднага ще накара магданоза да се почувства леко уморен. Виж, пресни свежи доматчета, на половинки или на четвъртинки, най-добре, все още доматите нямат добър потенциал. Затова черитата са прекрасна вкусна алтернатива, много по-синтезиран вкус. Е, след някой месец домати, на които са им махнати сенките, идеално ще се вържат цялата тази комбинация. Печен лук, пресен и стар на барбекю. Променя някои вкусове изконно. Затова една връзка пресен лук, леко обърната на барбекюто. Нека има стар лук. Ако го оставите 10 минутки да се задуши, ще е най-добре. Но ние работиме по системата много бързо, много лесно и много вкусно, защото като наситним този лук, ни чака дресингът. Време да обърнем нашата пъргавелка. Вижте сега, този номер е гениален, докато повдигнете рибата. Виждате ли? Штрак. Веднага сложете ново количество сол, за да повториме операцията и рибката е готова. Някой мога да каже, че има много сол полепнала по кожата и е така. Не е казано обаче, че тази кожа трябва да се яде. Аз имам лукчето, слагам го тук и хей, ратички, хей ги две. Нали знаете, че мога и с лявата, и с дясната. Тахан. И както е популярно да се казва, смлян сусам, много вкусно, но много калорично, а доста активно като вкус и като консистенция, затова внимавайте. Да, то е мазно, но вкусът на зехтина е задължителен за нашия дресинг. Лимонът вече е сложен по продуктите, за да им придаде повече свежест. Така, нужна ни е една добавка и тя е съвършена. Лъжица кисело мляко, за да стане този дресинг по-поносим. Той няма да е млечен в никакъв случай, защото тахана е достатъчно силен. Вижте за каква гъста консистенция става дума. И докато разбърквам този прекрасен дресинг, докато пастървата става съвършена и ще мога след малко да я съблека, да махна солената и кожичка, ви припомням, че на нашия сайт може да откриете всичко. Освен сайта, имаме и мобилно приложение за телефони. Може да се абонирате абсолютно безплатно и всеки ден една иконка да ви прави пипю. И да знаете, че Ultima Чуаро ви е приготвил нещо интересно за този ден. С актуални цени. Като казах актуални цени, вижте ги днес за тази рецепта в брилянтен стил. Бързо, лесно и вкусно. Аз леко ще погаля всичко с дресинга. И най-важното в тези случаи е да запретнете ръкави и с пръсти да
да довършите останалото. Пастървана барбекю и табуле с печен лук. Две пастърви, около 700 грама, 7 лева. Три глави стар лук, 30 стотинки. Връзка преса лук, 30 стотинки. 2-3 домата или чери доматчета, 1 лев. Две връзки свеж магданоз, 60 стотинки. Една супена лъжица тахан, 30 стотинки. Един лимон, 30 стотинки. Или общо 9,80. Точната цена е 9,80, но от мен да мине... Нека го закръглим на 10 кинта. И след като сме се уговорили за цената, време е да съвлечем красавицата. Поне така пише в класическата литература или в популярни филми след 12 часа. Хващаме и с едно рязко движение пред. Готово. Нежно, вкусно филе. Ето така го разделяме тук по половината. Вижте колко лесно става. Пренасяме тези филенца ей тук върху рибката, върху салатката. Може да вземете малко от печената кожичка и да я сложите ето тук отгоре, за да ни напомня, че някои неща са много вкусни. Идва денят на просветата, на знанието. Обръщам се към една руска мъдрост, която казва: без огън студено, без хляб гладно, без знания тъмно. Да пием за хората, които ни дават знания. С други думи казано, нашите учители. Благодаря ви. Удоволствието добре направи.